Така, в много от пациентските организации, за съжаление е така и точно там може би очакваме организацията да направи нещо, когато тези хора бъдат обединени. Миналия път вие призовахте хората да излязат от анонимност и така да се доверят на това, че има обединение, което да защитава техните интереси. Така, намери ли отклик вашия призив? Ами, не бих казала, че имаме много голям успех с призива, който отправихме. Явно как е, си че обяснявате това? Ами, обяснявам си с чисто психологически причини и с така известно неразбиране, което хората срещат с хората с такива заболявания. Срещат неразбиране и у работодатели, и от останалите членове на обществото. Можем ли да кажем, че морално не сме готови ние като общество да поддържаме тези хора и така да ги подкрепяме в стремежа им да живеят нормалния си живот? Ами, моите наблюдения са, че разбира се, че 100% на готовност нямаме. Гражданското общество едва сега се заражда в България, както се вижда. Така че смятам, че наистина сме в процес на развитие и ще постигнем резултати в тази посока, точно чрез такива пациентски организации. Аз искам да кажа и още нещо в тази връзка. Аз съм всъщност адвокат и работя и регистрации на фирми и по молба на доцент Райнов, който е председател на научното дружество по хематология, помогнах да се регистрира това тяхното, като форма е сдружение, но иначе научно дружество по хематология, като самостоятелна юридическа личност и един от членовете в устава на това научно дружество е да консултира и подпомага дейността на пациентските организации, които са свързани с хематологични заболявания, което наистина е един изключителен успех и дава възможност на пациентите да имат преки контакти с водещи специалисти в тази област. Още една форма да се разширят контакта между хората, които имат отношение по проблема, за който говорим в момента, е безплатният телефон. Той продължава ли да работи? Да. За болните от лимфом. Продължава да работи. Нека да го повторим за нашите зрители. Ще имаме грижата да го изпишем на екрана. Също така ще ви помоля да дадете и интернет адреса за връзка с сдружението. Зеленият телефон безплатен е 0800 11 433. Той работи активно от 10 до 17 часа. Интернет страницата е www.lymphom_bg.com. Уважаеми зрители, вие ще видите този адрес изписан на екрана, както и телефонният номер, на който можете да направите справката, която вас ви интересува. Още един въпрос с минала дата, а именно първата национална конференция на пациентските организации. Все пак говорим за пролетта. Вашите впечатления, успяхте ли да обедините усилия с другите? Ами, все още сме в процес. Тя беше април месец тази година. Все още сме така в процес на колаборация. Не бих казала, че сме постигнали кой знае какво, но най-малкото се опознахме председателите на подобни издружения и организации, каквито има тук. И присъстваха и много пациенти, които споделиха проблемите, които имат, така че в процес на работа сме. Благодаря ви за гостуването. 23 септември, уважаеми зрители. Опитахме се да ви направим съпричастни към съдбата на хората, които страдат от така наречените редки заболявания, каквото е болестта лимфом. В Аритмия гостува Сия Джабирова, председател на Българското сдружение на болните от лимфом. От мен Цветелина Станчева, спокойна вечер и много усмивки. Останете с Пулс.